какво да са недоволни от Израел и представянето на Никол Зеликман 24950 за нея. И следва втората лента на американска състезателка, този път Лаура Зенк. Тук имаше леко наместване. Два поредни скока Butterfly. Чудесно поетета. Леко оплитане. Това оплитане, освен колко ще ще коства наказание за технически грешки и незачитане на подаването под крака, което беше 2/10 майсторство, ще нанесе наказание и за артистичност, за това спиране на съчетанието. Виждаме